и на сайта на нашата болница. Аз ще започна нещата по начина, по който го направихме сутринта и ще вървим по фактите, които бяха казани от мен и твърденията, които бяха показани в ефира на Нова телевизия. Чувствам се длъжен да го направя, защото аз смятам, че истината е една и трябва винаги да стигаме до нея и тя да бъде наш съюзник. Основната теза на предаването, което беше неколкократно излъчено на части и цялото с нощи, е, че Александровска болница източва пари от здравната каса. Няма да коментирам нищо повече, свързано с това твърдение, както направих и сутринта. Това ще направя и сега. Искам да ви покажа протокола от проверката на здравната каса. Само секунда, че много документи станаха. Ето това е констативният протокол. Той е с дата 25 април 2016 година. Тази проверка е поискана от мен с писмо до Глинка Комитов, управител на НЗОК, от 18 април. Ние се видяхме за първи път с госпожа Шекерова на 18 април в моя кабинет. Тя се свързва няколко дни преди това с мен в социалните мрежи, разменихме си няколко смс-а и единствената ми възможност беше в понеделник, тъй като бяхме в Белинград на участие, свързано с здравната реформа и семинара с журналистите. Това писмо аз съм поискал да бъде извършен на спешна проверка на дейността на отделението по гастроентерология от страна на НЗОК. Тази проверка започна. Беше проверена цялата дейност за 2015 година и 2016 година. Проверката има две части, медицинска и финансова. По отношение на финансовата проверка, това са констатираните нарушения. Не се констатираха финансови нарушения, което преведено на български език означава, че касата не се източва и не са констатирани никакви финансови нарушения, свързани с злоупотреба с средства, предоставени от НЗОК, като беше казано, че средствата потъват и се източват по отношение на наличието на така наречените фантомни болни. Сега по отношение на стая 20 и кушетка. Кушетката представлява помощно легло. Помощно легло. Кога се поставят кушетки? Кушетки се поставят тогава, когато не достигат болничните легла при възникването на форс-мажорни обстоятелства. Никога не сме имали форс-мажорни обстоятелства, никога леглата на Александровска болница не са достигали. Това са всички сведения, които сме изпращали ежедневно, ежемесечно, на 3 месеца и годишно в Районната здравна инспекция в София. От тях се вижда, че нямаме момент, в който броят на пациентите в Александровска болница да надвишава броят на леглата. Защо настаняваме пациенти на кушетка? Когато един пациент постъпва в болница, програмата така е заложено, че трябва да фигурира номер на стая и съответно легло. Когато това се изпълни, пациента получава шифър, който е комбинация от цифри с наклонена черта по средата. Този шифър е необходим за извършването на всички негови диагностични изследвания в хода на неговото пролежаване на територията на болницата. Кръв, урина, образни изследвания, функционални изследвания. Когато говорим за настаняването на болен на кушетка, това се прави с оглед да не се забавя диагностичният процес на пациента и да не се оставят болнича да чакат в коридорите и в двора на болницата. Голяма част от пациентите в отделението по гастроентерология са тежко болни пациенти. Те са извън територията на София, повече от половината от тях.
Ние тези хора няма да ги оставим на улицата да стоят и да чакат формалното изписване на пациента 2 часа след като те са дошли на територията на болницата. Беше показано в репортажа история на заболяването на наш пациент с дата 15 април. Да, такъв пациент съществува. Ние не знаем в колко часа е правена скритата камера и кой е пациента, който влезе в празната болнична стая. Там нямаше лекар, нямаше настанен никакъв човек. Ако знаем коя е датата на правенето на репортажа, ако е 15, за което мотивираме, и часа, мога само да ви кажа, че въпросният пациент е изписан в 9 часа и 4 минути от 20 стая. Което автоматично